Здравейте отново, вие сте с канала Менсана. Това е третото видео, в което ви споделям своя прогрес докато отслабвам. Преди седмици започнах канала и тежах 100 кг. В предишното видео ви споделих, че тежах 97,5, а тази сутрин за мое щастие се събудих и се претеглих и тежа 96 кг, което е над моите очаквания. В този канал казвам нещата, които ми се искало да има кой да ми каже преди време, вместо да следвам разни фитнес гурута и нищо да не работи, защото те самите ползват стероиди, а когато ползваш стероиди, резултатите идват дори да лежиш на дивана и да гледаш телевизия, обаче тези резултати идват за сметка на здравето. Тези хора рискуват висококръвно, инфаркти, инсулти, различни видове тумори. Както ви споделих, съм намалил храненето, но не съм премахнал нищо. Просто съм намалил количествата от нещата, които обичам да ям и за сега отслабвам доволно. Около 1 кг на седмица. За отслабване препоръчвам вдигането на тежести, особено базовите упражнения, защото горят много калории. И жените да не се притесняват, че ще заприличат на културисти. Тези жени, които приличат на културисти, просто ползват стероиди, а вие ще бъдете по-тонизирани и по-слаби. Ходенето също е много ефективно при свалянето на килограми. Мога да ви дам един пример. Когато бях в Рим за една седмица, хапвах доста, там храната е много вкусна и мислех, че съм напълнял. Обаче като се прибрах и се претеглих, бях свалил 3 кг, защото съм изминавал средно по 25 000 крачки на ден. Така че препоръчвам ви да си броите крачките и да се опитвате поне 10 000 крачки на ден да изминавате. Бягането също върши чудеса в отслабването. Не се отчаивайте, ако първия път сте бавни или не издържате много дълго. С времето ще се подобрите, всеки тича със своето темпо, не се надпреварваме с професионалните маратонисти, а с самите себе си от миналото. Карането на колело е чудесна алтернатива. Аз лично използвам всеки удобен момент да покарам, понякога дори и в обедната почивка. Слагам си слушалките, пускам си музика или някоя аудиокнига и горя калории, докато се наслаждавам на природата. Не забравяйте, че ключът към успеха е постоянството, затова и диетата не трябва да бъде крайна. Както знаете, аз не съм премахнал нищо, просто съм намалил количествата. Движението също трябва да е такова, което ни харесва. Например, ако човек обича да прави преходи в планината, ще му е малко по-трудно да го затворим в фитнеса и да вдига на закрито. Така че правете това, което най-много ви харесва. Важното е да изгаряте калории. И не забравяйте мотото на канала. Започни сега, не отлагай за утре. Довиждане и до следващата седмица.